Нашето здраве е плод на начина ни на хранене и начина на живот. За да работят правилно, клетките ни се нуждаят от аминокиселини, минерали, витамини, ензими, антиоксиданти и други вещества, които отговарят на определени нужди на тялото и не са взаимозаменяеми. Обикновената храна не съдържа всички важни хранителни вещества. Въпреки изобилието от храни по рафтовете, повечето от тях са непълноценни и пропити с консерванти, недоброкачествени и дори вредни мазнини. Хранителният дефицит в основата на повечето болести. Почти всяка болест може да бъде сведена до дефицит на конкретни вещества, защото на клетките ни храна е не това, което погълниме, а онова, от което те се нуждаят и което могат да усвоят. Например, недостигът на някои аминокиселини затруднява синтеза на белтъчините и това рефлектира в имунната система. Липсата на минерали, на витамини предизвика биохимичен срив и намалява имунната устойчивост и компетентност. От друга страна, прехранването, особено с животински белтъчини и мазнини, увеличава токсичността и затруднява тялото. Затова днес се говори за клетъчно хранене и индустрия на липсващото звено, разликата между потребностите на организма и даденостите на храната. Хората вече се делят на два типа. Такива, които живеят и се хранят здравословно, и другите, които просто са болни. Хранителната верига започва с синьо-зеленото водорасло. Може да се каже, че то е яйцеклетката на майката Земя. Езерото Кламът е екологично чисто алкално езеро в скалистите планини на Северна Америка. Живеещите в него диворастящи синьо-зелени водорасли Афиминизонфлос акве, АФА, са най-богатите на хлорофил, фотосинтезиращи организми на Земята. От слънчевите фотони и богатата на вулканични минерали езерна вода, тези водорасли синтезират най-пълноценната суперхрана в природата. Щадящо събрани и изсушени, те са най-концентрираната, отлично балансирана храна на планетата. Те предават на нашите клетки уловената слънчева, водна и минерална енергия и като своеобразна батерия ги зареждат с енергия и незаменимите хранителни вещества. Тази съвършенна, универсална, алкална храна има повече от 10 шампионски титли по съдържание на основни хранителни вещества и затова е първа в категорията натурални суперхрани. Протеини. Аминокиселинният й профил е същия като в човешката клетка. Съдържа всичките есенциални аминокиселини в лесно усвоима форма и в количество от 59 до 70%. Нито млякото, нито месото или яйцето имат такова протеиново съдържание. Синьо-зелените водорасли са идеални за кръвотворението, защото са богати на хлорофил и лесно усвоимо органично желязо, както и на всички витамини от витамин В група. B1, B2, B3, B5, B6, B9, биотин, фолиева киселина и така нататък. Особено богато е водораслото на витамин B12. 7 пъти повече от телешки черен дроб. 1 грам АФА осигурява 5 пъти повече калций от чаша прясно мляко и всички необходими макро- и микроелементи. Изключителна е концентрацията на бета-каротин, провитамин А, фикоцианин и други биофлавоноиди с мощно антиоксидантно действие. 1 грам синьо-зелени водорасли осигуряват 150% от дневната доза витамин С. А богатото съдържание на ензими подобрява метаболизма на човешката клетка и улеснява самооздравителните процеси. И когато умни търсещи специалисти събират това синьо-зелено кламъцко водорасло с негови внуци и наследници, друго синьо-зелено водорасло, спирулина, наречена заради съдържанието си на гама-линоленова киселина, майчената кърма на планетата Земя, и органична люцерна, от арабски алфалфа, баща на всички храни, се получава успешната и известна формула зелена енергия. Тази синергична смес е природен тоник, който помага на тялото да изгради своя активен имунитет, да реагира бързо и компетентно на всякакви инфекции. Другото наше предложение за укрепване на имунната система с природни суперхрани е прах от коластра.
Ако синьо-зеленото водорасло е първата чертичка на хранителната верига, то коластрата е върхът на върха, защото е храна, която произвеждат човекът и бозайниците. В нея природата е вложила най-добрите решения по време на еволюцията за запазване и растеж на новороденото. Коластрата е стратегия на природата за получаване на пасивен имунитет на готово от майчената храна. Коластрата от крави по молекулярен строеж на имунните и растежни фактори е изключително близка до тази при човека. И на всичко отгоре е 20 пъти по-богата, по-концентрирана на антитела в сравнение с човешката. Тя дава на имунната ни система всичките 5 класа имуноглобулини, готови за употреба антитела срещу 20-те най-разпространени болестопричинители, като стафилококи, стрептококи, ешерихия коли, клепсиела, кандида албиканс, хемофилус инфлуенца, салмонела и така нататък. Като универсална суперхрана, коластрата е подходяща за всяка възраст и подсилване на организма при всякакво неразположение. Ключови нейни съставки са растежни фактори за мускули, кости, лигавици, нервна клетка, кожа, съединителна тъкан, както и инсулин-подобния фактор на растежа. Тези съставки регенерират и заздравяват тъканите и помагат за по-бързото оздравяване. Коластрата е богата на лактоферин, пробиотици, ензими, цитокини, едни от най-важните вещества за борба с инфекциите и рака. Есенциалните масни киселини са най-същественият елемент от мембраната на човешката клетка и затова дефицита им води до слаби лигавици и не само до слаби лигавици. Ние, българите, от деца сме захранени с лошокачествени, наситени животински мазнини, храним се и продължаваме да се храним с рафинирано слънчогледово олио и затова сме в челните места по инсулти и инфаркти. Защото есенциалните масни киселини отговарят за еластичността на артериите, разреждането на кръвта и унищожаването на плаките, а също така за пълноценната работа на мозъка и нервната система. А ако бебето не е получило вътреутробно и през първите 4 месеца след раждането си пълната гама от есенциални масни киселини, развитието на очния нерв се засяга и като поотрасне, такова дете обязателно ще има нужда от очила. 5-10 капки на ден от тази пълноценна маслена субстанция, получена чрез студено пресоване на 20 вида семена, ядки, цветя и с добавено рибено масло, укрепват лигавиците и създават в организма условия за добра защита от инфекции и правилно изграждане на тъканите. Достатъчното количество пробиотици е решаващо за здравето на имунната система, особено при децата. Пробиотиците покриват тялото отвън и отвътре и го пазят от инфекции. При възрастния човек върху лигавиците на тънките черва естествено живеят около 2,5 кг лактобацилус ацидофилус, а в дебелото черво бифидобактерии 1,5 кг. Тази армия от преданни войни не само физически защитават нашите лигавици, но отделят и специфични бактерицидни вещества. Освен това, бактериите участват в храносмилането и усвояването на хранителните вещества, произвеждат ензими и витамини, така че те наистина играят ролята на един самостоятелен орган в нашето човешко тяло. Антибиотиците унищожават не само патогенните микроби, но и нашите вътрешни защитници. От друга страна, пробиотиците може да намалеят или да са недостатъчно и без да сме пили антибиотици. Например, при децата. Ако не са кърмени, ако се гледат от човек на човек, доказано е, че дори местенето на бебето при бабите води до стрес и загуба на бифидобактерии.